прави така, че да се съберем тук, а преди да се съберем, гледахме телевизия, четахме вестници, събота и неделя се притеснявахме вкъщи по телефоните. Тези хора, които направиха това, никой не им държи сметка. Да, защитаваме учителите. Но тези, които направиха това, че да защитаваме учителите, си стоят и си почиват и ще продължават да правят каквото си искат, защото сме мухлювци. Нали така? Или не е така? Кой отиде да попита тези, които правят да подронват авторитета на учителите и на училището? Който и да ги попита какво искат? Или просто те успяха в продължение на 5-6 месеца да сътворят това, което се случва? Аз лично отидах и попитах госпожата, която е на книжарницата, какво иска и от кой го иска? И кога го иска? Дали го иска вчера или днес? А тя обясни, че в продължение на 6 месеца круи това, което виждате в момента. 6 месеца тя се е борила! Силно! Много се е борила! Но никой не можа да види тази жена, че не е добре. Който иска, може да отиде да се срещне с нея, да разговаря. Да види какво говори тя, какво споделя. Защото аз се попитах какъв е проблема, аз няма да я го разреша. Но тя каза, болни са ми децата. Да, казвам, болни са ти децата. Но другите деца, те не са две. Те са стотици. Какво става с тях? Какво става с хората от Коматево? Какво става с държавата? Утре, в това училище, когато няма учители, които да се застъпят за учениците, за това да има дисциплина, какво ще стане с тези деца? Тя има книжарница и аз си го казах. Утре тези деца, когато не са деца, а са такива, каквито не трябва да бъдат, тя няма да има и книжарница, защото тя ще бъде почупена, защото няма да има възпитаници в това училище, а ще има и невъзпитани деца. Всичко, което мога да говоря, мога да продължа сигурно един час, защото с нея проведах дълъг разговор. Помислете си, хора, не само да защитим учителите, а да не позволяваме повече да се случват такива неща, болни мозъци, да промият мозъците на медиите и да се стига до там, че децата да треперят и да плачат и един ден да нямат никакво чувство за... не знам как да го кажа, беден ми е речника. Това беше от мен.